И не съм любимка, а видят ли ме искат снимка. Ще ви разкажа аз играта и в това съм най-добрата. Ще взема правата лопата и ще ги сложа на заплата. Искам да е моя за вечерта. Стройна походка, дълги крака. Искам да е моя за вечерта. Стоп! Дай нещо гадно и мръсно. Честита нова година си ти, 2025 си ти, имаш пари ти, дай ги на мене си ти. Кой ще ни даде пари? Ти! Тук няма гала биткоин, тук е камерела G-класа, Санкелела Мерцедес, от диджей Дамян is the best. Тук няма гала биткоин, тук е камерела G-класа, Санкелела Мерцедес, от диджей Дамян is the best.
не, колкото съм аз богат, те не могат да броят. Аз съм винаги на плюс в Европейския съюз. Çok paralar kazandım, büyük günler yapacağım, evrimi sayacağım, tabii ki de tutacağım. Yeah, 2, 3, 4 1 милион за кокаина, 2 милиона за виски кола, а за 5 милиона Мерцедеси карам, а на душмани няма да се дава. Милиони за кокаина, 2 милиони за виски кола,